Здравейте, какво ще ми предложите? Салата Цезар, доста вкусна. Салата Цезар. Да. А този дюнер гранде колко грама? А колко вида суши предлагате? Колко различни размера пици има? Аз бях чула, че имате пици, които са на тортила питка. А киселите краставички много ли са кисели? Здравейте! Ще може ли един голям дюнер, повече картофи, ама не прекалено, да има месо, ама ако може да от вътрешна страна шиша и чеснов сос, но да няма чесън. Здравейте! Какво ще желаете? Един дюнер. Моля? Дюнер малък. Малък? Какво малък? Дюнер. Дюнер. Добре. Всичко ли искате на него или? Добре, какво желаете? Без какво. Без какво? Люто. Добре. Друго кисели краставички. Лук. Да слагам ли? Да. Добре, супер. Какво исках сега? Може ли един ролер, телешки? Не. Също си фалафел. Картофки ли да са... не, знаеш какво? Дай един голям дюнер. Това ще си яде направо. Да, с всичко без люто. Мерси.